Здравейте! Аз съм Елена Петрелийска и съм посланник на кампанията Малката черна престилка, която Олимпус България създаде, за да вдъхнови жените да готвят с удоволствие. Знам, че жените в днешно време са изключително заети. Опитват се да правят хиляди неща наведнъж. Затова, за тяхно улеснение, заедно с Олимпус, създадохме няколко видеорецепти, които са лесни, бързи за приготвяне и не на последно място здравословни. Днес е време за десерт. Той ще бъде, разбира се, здравословен, много бързо приготвящ се и ще изглежда доста елегантно. Казва се крем чизкейк. И сега ще ви покажа как се прави. Ще започнем с разтапянето на около 50 грама кокосово масло. Докато то се топи, в блендер предварително сме натрошили на много ситно 100 грама маслени бисквити. Изсипваме ги в купата. Добавяме чайна чаша смлени орехи и разтопеното кокосово масло. Разбъркваме, за да се смеси всичко. След като добре са се смесили всички съставки, можем да ги сложим в чашите, в които ще сервирам. Аз съм избрала такива. Каквито вие предпочитате, такива може да слагате. Слагаме на дъното като блат. И с лъжица притискаме към дъното. Нашият блат вече е готов. Сега трябва да направим една хубава смес от ниско маслено отцедено мляко, което е много подходящо за тази наша рецепта, тъй като искаме ястието, което приготвяме, да е здравословно, въпреки че е десерт. Ще добавим извара, ще добавим малко мед и малко ванилия. Добавяме около 300 грама от ниско масленото цедено мляко. И 100 грама извара. – 50 грама мед. И шушулка ванилия. Не хвърляйте шушулките ванилия, ги сложете в буркан с захар и така ще имате след няколко седмици, може би, ванилова захар. Сега разбъркваме тази смес. Нашата млечна смес е вече готова и я слагаме върху всеки блат. Като си оставяме и малко място за декорация. Десертът е добре да престои около 2 часа, за да се охлади в хладилник. Но може да се консумира и веднага. Затова аз веднага ще декорирам моите чаши. С пресни ягоди. Може да украсите както вие пожелаете. Така че бъдете креативни. Аз избрах да сложа пресен босилек, лайм, малко свежи ягоди. Ще поръса с орехи, ситно смлени и с малко пудра захар. Ще добавя за цвят и малко ядливи цветя.
Просто истинско.